Нещо, което е логично. Очаква се и голяма част от футболистите, които виждате в момента на равновесие, нападателят на Ботев Пловдив. Очаква се много от него. Беше заплатена, вече ви казах, немалка сума за неговото привличане. Национална България, младежки национал. Така че, какво по-хубаво за Хидаят Ханкич? Спрягане той за трансфер в чужбина, по-точно в Словения. Много близо до нас пък са от спортно-техническият щаб на Крумовград. Станислав Генчев гледат в оборът много близо един до друг. Буквално една уличка разделя двата отбора. Преса на Ботев Пловдив. Любопитното е, че днес е рожденник. На 28 години става полузащитникът. И той натрупа сериозен опит в България, след това и в Унгария, след което беше привлечен в Ботев Пловдив. Играят на един от, ако можем да кажем, лошите терени в Турция. Добра атака за Ботев. Изстрел. Отлична намеса на вратаря на Гурник тук, който да посетим. Паза вляво. Едва ли ще има едно момче, което е продукт на школата на Ботев Пловдив. Чернев. Слухове в Пловдив има всякакви. Кое обаче е истина, естествено не можем да знаем. Те минават от бойкот на футболисти, както и от естествено селекция тогава. Но в последствие Ботев Пловдив се вдигна на терена. Нека да споменем и за една благородна инициатива на Ботев Пловдив, в която могат да се включат всички, не само фенове на Русия. Както е известно, Ботев Пловдив е партньор на организацията Нощ на ангелите, която има за цел да подпомага доста фенове на футбола тук. Предполагам, че има и агенти, естествено, които да гледат защитник. Нова възможност за Ботев Пловдив. Подаване към Уме. Хубава беше неговата идея. До Тузия тук футболистът на поляците не стана ясно. До момента и Георги Николов сега поддаване, което справя се Балоянис с него. Георги Николов натиска защитниците на поляците. Те до момента се справят отлично. Излязоха от тази преса. И не само Гурник. Секолич надясно за Гурник. Задържа се топката, притежание на поляците. Казахме вече, не са толкова важни. Важно дали побеждаваш или губиш в тези контролни срещи, но при всички положения тежко поражение, поне по мое мнение, би оказало влияние първо по време за Ботев Пловдив. Причините за които, естествено, може би са доста една. Ще видим и какво ще се случи с Антуан Баруан.
в историята на клуба. Нападател, който има качества, но и много тежък характер. На няколко пъти беше подаване в дясно към Секолич. Той не бърза. Нова атака за поляците. Постепенна е тя. Вече сякаш не бърза толкова футболистите на Гурник. Добре действа и Велин Попов, видяхте. Излезе в по-предни. Антонио Перера скача, взе тази първа топка. Уме Емануел не се получи с подаването си към Ивелин Попов. Дилан Мертенс ще само в тази ситуация, което при всички положения се оказа неточно. Сякаш имаше на пеналтерията двама футболисти. Подаде. Ще му трябва и време на Николов, за да свикне с своите съотборници. На заминаване от София към Анталия той се срещна с скача Джеймс Ето, изчиства. Бавно обаче се изнасят в предни позиции футболистите на Ботев. Отново ще има центриране. Остават около 2-3 минути до последния съдийски сигнал за това първо полувреме. Ингаревич ще остане доволен след това първо полувреме. Освен, че допуснаха 3 попадения в по-голямата част от двубоя. Топката е владение на поляците. Тук имаше фаул.